Здравейте, аз съм Боби от Винело и днес ще декантираме вино. По темата дали да декантираме виното или не битуват различни мнения. За повечето хора сервирането на вино изглежда съвсем елементарно. Просто отваряш бутилката и наливаш, но за други съвсем не е така. Декантирането е, така да се каже, сложен и понякога притеснителен процес. А всъщност, защо да декантираме виното? Защо е нужно да го правим? Дали само заради традицията на масата да имаме една красива гарафа, или пък има някаква друга по-сериозна причина? Самата дума декантирам означава отделяне на утайката от течността. Основната цел на декантирането е да отделим утайката от течността. Всъщност, наличието на утайка всъщност е един добър показател, че виното не е твърде филтрирано при бутилиране и вероятността да е разкрило по-ярко своя потенциал е далеч по-голяма. Втората причина за декантиране на виното е да аерираме виното, като по този начин омекотяваме танините и при някои по-млади и агресивни вина изпаряваме алкохола, излишният алкохол и помагаме на ароматите и вкусовете да станат по-осезаеми. Виното, което ще декантираме днес, е Брунело ди Монталчино на избата Банфи 2009 година. Най-важното е да се отнесе много внимателно и без резки движения при виното и да поставим бутилката в изправено положение, за да може да се отаят седиментите на дъното. Колкото е по-старо едно вино, толкова по-дълго време трябва добре да го изправим преди отваряне. Подготвяме си декантер. Имайте предвид следното. Колкото е по-старо едно вино, толкова по-затворен трябва да бъде декантерът. Каква е презумпцията? Прекаленото аериране може да убие едно хубаво и класно вино и да ни лиши от възможността да му се насладим както трябва. В нашия случай този тип декантер е най-подходящия, защото виното е реколта 2009 година. Махаме металното фолио. Как изваждаме тапата? С ето такъв стандартен обикновен тербушон. Защото за разлика от много други модерни, с този модел е най-лесно да усетим състоянието на тапата и да контролираме силата при изваждане. Изваждаме внимателно. При нужда, ако има остатъци от тапата, с кърпа почистваме внимателно гърлото. И следващата стъпка е започваме да преливаме в декантер. При достатъчна осветеност на гърлото на бутилката. Желателно е да се използва свещ, което най-често се прави, или друг източник на светлина. Налива се много бавно и внимателно. Целта е да не пропуснем част от утайката да попаднат в декантер. Процесът е бавен и изисква внимание. Важно е също, като преполовим бутилката, да почнем да наливаме още по-бавно, за да забележим наличието на първите седименти. Като видим първите признаци, спираме, остават няколко глътки в бутилката и преливането е завършено. Виното вече е готово за сервиране. Следва въпроса, кога и колко да разклащаме виното в декантера или, така да се каже, да продължим с аерация. Тук се връщаме пак към основното правило, че старите отлежали вина се нуждаят от по-малко време за дишане. Тоест, достатъчно е да ги декантираме най-много 30 минути преди пиене, за да не ги убием или да не разпаднем тялото им, както се казва. По-млади и плътни червени вина и бели някои също, с потенциал за отлежаване, могат да се декантират час или повече преди сервиране. При по-младите вина, пак повтарям, целта е да омекотим танините и да отворим виното.
Ако отворите вино, което ви се струва плоско и неизразително, със сигурност няма да навреди да го аерирате в декантера и да усетите как се променя в продължение на час, два и повече време. Следващата стъпка е да изберем подходящата чаша за виното, в която най-добре ще разгърне своите аромати. Коя от тези чаши според вас е най-подходяща за нашето Брунело на Банфи? Отговорете в коментар и един от вас ще спечели чрез жребий комплект от 2 чаши плюс бутилка от това превъзходно Брунело. А повече за чашите и връзката им с вкуса на виното научете в следващото ни видео. На здраве от мен и ще се видим във Винело!